Дошло е времето да искаш да дадеш нещо на света, да споделиш своя мироглед, нещата, които за теб са полезни, своите вдъхновения и да помогнеш и на другите с съветите и с резултатите, които си постигнала и знанията, които си получила. Да, и аз бях там и затова направих своя TikTok, Instagram, Facebook акаунт, YouTube, където да споделям своите вдъхновения. И да, не съм доктор и не съм психолог, но имам желание да споделям и имам желание да се уча и се вдъхновявам и затова реших да използвам тези медии, за да споделям своята страст, маслата, които ме вдъхновяват и ме вдъхновиха към моята промяна, продуктите за здравословно хранене и въобще тайните, през които преминавам, обученията и цялата ценна информация с вас, Христина Вълкова.